рекорд по номинации. Получихме 26 номинации за човек на годината. Повече от 5500 човека гласуваха тази година. В сайта посещенията вече са 47 000, което наистина някакъв успех. Все повече хора знаят какво правим. Той е избран с 1486 гласа при гласуването на сайта. Той е журналист, кореспондент на Българска телеграфна агенция в Бейрут, директор на БТА, главен редактор на вестниците Експрес и Демокрация, достоен водещ в десетката по BTV, заради което се отиде. Много моля за вашите аплодисменти за Иво Инчев! Трета награда в годишните награди Човек на годината печели организация Електронна граница. Електронна граница изпъкват с борбеност, иновативност. Те са хората, които защитават интернет правата. И сега се радвам да ви представя човека, който заема второто място. И това е адвокат Валерия Иларева. Получаваме тази награда от ръцете на Върховен съдия. Тази награда дава надежда, че е стъпка за промяна в България и за това, че скоро се надявам, че няма да има необоснована дискриминация спрямо хора, само заради това, че имат друг цвят на паспорта. Благодаря. Няма да ви бавя, няма да ви държа в напрежение, защото бързам да поканя един човек, който не го награждаваме, защото е на количка, защото се казва Петър Кичашки. Активист 2010. Защото такъв трябва да бъде един активист. Борбен, решителен, да не се бои от държавата. Изключително критичен ум. Първо много искам да благодаря на журито на Човек на годината. Аз съм наистина втрещен. В смисъл, честно да ви кажа, въобще не очаквах, че моите активности ще се отличат толкова сериозно. Това е един такъв много силен старт за млад човек като мен. Нещо, което е много важно, трябва да се знае, че всеки един, който иска да работи в сферата на правата на човека, не трябва да страхува от държавата. Имаше една такава фраза, че когато хората страхуват от държавата, това е авторитаризъм, а когато държавата страхува от хората, това е демокрация. И в случай ние трябва да накараме държавата да страхува от нас, защото ние сме тези, които могат да обърнат нещата, да променят статуквото и да направят една истинска крачка напред, много сериозна и много, много качествена. И аз просто нямам какво друго да кажа. Благодаря много. Аз, ако в нашата епоха беше прието да се коленичи, щях да го направя и то с много гордост. Даниела Доковска. Жената на шефа на българската адвокатура. Олицетворява благородството на професията на адвокатите, които не дават на държавата да забрави, че е обещала никому да не отказва, да не забавя и да не продава справедливост. Даниела Доковска е лицето на тази стража. Тя е неустрашима. Госпожа Доковска винаги се е борила законът да бъде нравствен, правосъдието да бъде порядъчно, държавата да бъде почтена и процесът да е честен.
хората да получат справедливостта, която им се следва по право, независимо колко обществото или властта желаят да ги смажат. Много съм развълнувана. Смутена съм от тези думи. Не подозирах за наградата. Приемаме с голяма благодарност. Съзнавам също, че тази награда е една сериозна отговорност. Бих искала да поздравя колегите от Българския Хелзински комитет за извънредно ползотворната правозащитна дейност, която извършват. Всъщност мисля, че те най-вече заслужават тази признателност, която ни дават сега. Благодаря ви. Да не пропусна да благодаря на тези, които ни помогнаха за тази церемония, нашите домакини от Софийската градска художествена галерия, медийните партньори, свежо.net, BGNES и mediapool.bg, българи, неправителствени организации, които ни подкрепят, донорите, фондация ОЛК, Институт Отворено общество Будапеща и посолство на Холандия в България, а коктейла е благодарение на помощта на Девин и Катаржина. Благодаря ви, ще се видим отново следващата година.